Здравейте на всички, аз съм Ред Драгън. И днес ще снимам на Subway Surf. Снимам на Subway Surf, защото съм отчаян. Не знам на коя игра да снимам. Clash Royale ми отъпя, Clash of Clans имах до един ден, но и тя ми отъпя. И не знам на какво да играя, и затова питам вас. Ще играя на това, което вие кажете. Ако някой каже лига, не мога, защото през този акаунт не ми дава да влеза на компютър. Имам пари, но не искам да се попълням. Разсеях се, че да ме едно нещо там. Но нещо с което снимам да го изместя, че да се вижда по... Таман 3. Аз мога да правя класации, а там мои любими влогъри или геймъри. Ще включа и двете. За двете ще стане по-яко. Прецаках. Аз ключове не използвам. Нарочно направих така, иначе и без ще го дам. Аз съм отчаян и заради друго нещо. Спрях да правя абонати. На мене Clash Royale ми отъпя, защото всека стана 8 арена и веднага после падам. И изправя да игра, защото не мога да минам 2300 купи. Идам на 2345 и после падам на 2200. А моите приятели, де бяха много по-надолу от мене, ма минах. И аз се ядосах, че и толкова време не мога да мина толкова купи, а моите приятели са стигнали там до 8 арена и са ма минали. И аз не се ядосах, ами казах да бе. Тия, които бяха на 6-7 арена, вече са ма минали. И така се продължи и тъй. Ако знаете Анастас 3784,
Той беше много по-назад от мене, па после ма мина. Да. Аз от първата ми клип си получих няколко абоната. Аз много обичам да снимам, но не ми се получава. Войт аз. Какъв рекорд ми. Ще го мина. Това нарочно го направи. Аз хавърбори не ги използвам много. Само ако съм на някое бах сложно място. Тогава използвам някъде към 7-8 хавърбори. И хавърбори. Не! Не бе! Ой. Виж, просто. Аз ще имам и друг акаунт Red Dragon, ама вие не можете да го откриете, защото не съм известен и колкото и да го търся, то няма да се покаже. Направих го през компютъра. Тъй. И брат ми го изпрати по някакъв начин. И аз следа колко гледания и колко лайкове има. И затова какво щях да кажа, явно. Оня акаунт го направих на английски. Аз имам, брат ме обработва и отговарям на коментарите на английски, защото канала е английски. Аз това вече колко пъти казвам, аз не знам. И бах, колко бах ти рекорда.
Обичам да се базикам. Аз се бавам. Аз съм малък. Аз съм едва петико. Не бе. Стига бе. Колко шапки една. Оставям още две и отключвам трикси. Аз тази игра съм играл и преди. Ако някой от вас преди е играл с Subway Surf, той имаше един бонус за 9, не 900 хиляди ми, за 1 милион май беше. Да. Отворих една кутия и ми западна бонуса. Аз и брат ми играхме и двамата. Отваряхме тази кутия. И ни западна бонуса и ни почнахме да крещим като луди. И си купихме той е Принц Кей. Принц Кей. Бах ти якото беше. Още 5 джема. Аз съм да бе. Да взема безплатно. Аз нали го имам? Обичам това халърбо. Аз мислях да набирам пари за това. Или за този новия. Дето на пекс. Те струва 50 хиляди. Да, 50 хиляди. След малко ще свършвам видеото. Аз преди имах друг скрин рекордър, ама той се приеба. Пусна ли да снимам, ставате 1-2 минути и после спира да снима. Беше скрин рекордър for Lenovo, защото телефона ми е Lenovo. Не. Огънах така кутия. Не кутия ми и пластмасовата зад на телефона го огънах. Един друг телефон. Аз мога да направя. Ще игра още малко. Купа само едно. Този път след малко ще се самоубия нарочно, защото не мога да правя клипове по-дълги от 15 минути. Нямам над 100 абоната. Това прави в YouTube. Мито аз не се движа бързо. Този глупак полицай толкова ли избавен? Не псувай, че снимаме. То с нов скрин рекордър. Не му да помних името, ама... Аз днес умрях на бонус хард. Аз играх на хард. Не, аз играх на нормал. Нормал ли играх? Не, на хард. Аз играх АЗЗ. Не, аз играх АЗЗ.
Не да запомни. Казва се на някакви си мъртви. Да, ама... Да, ама ти сега ще снимам. Не се нарушиш обещанието, само че знаеш какво ще а? Добре. Само убия. И хайде, бай-бай.